Здравейте, тук пред паметник, пред паметта на загиналите за свободата на скъпото ни отечество. Призовавам всички родопчани да спрат апетитите на Доган към тези вековни родопски гори. Значи за пръв път в историята в този смесен район идва Доган. Хората имат пълна свобода на избор, каквото искат. Но трябва да има едно ядро, което е против Доган, против ислямизацията на смесеното българско население. Не против ДПС, а против Доган и против намесата на Доган в Родопските гори. Да опазим нашите Родопски гори, зеленото сърце на България Чепеларе, да изгоним Баши Бозука от град Чепеларе, да направим Чепеларе една крепост на БСП и на всички останали. И на всички останали. Не съм против никого, единствено против ислямизацията на този район. До чуване.